Здравей, добър вечер. Всъщност предполагам си Антон Иванов, а не Антон Иванов. Росен, понеже е с някакви специални отношения към партизаните. Към партизани. Антон Иванов си Антон Иванов. Да, не така, само че е популярен като Антон Иванов. Добре, откъде си ти? Бургас. От Бургас? Mm-hmm. А с какво се занимаваш? Какво ще ни покажеш? Ами, занимавам се с акробатика, ще покажа еквилибър. Еквилибър? Еквилибър. Гледах на... Някъде мисля, че в едно американско шоу гледах един руснак, който направи един невероятен еквилибър. Не знам дали си го гледал, не знам дали знаеш за кого ти говоря. Не съм го гледал, но знам за кой ми. Мисля, че мисля, че спечели този номер за миналата година най-високата награда на вариететните артисти. Мисля, че в Америка той направи еквилибър само с тялото си, беше изумително. Ти ще направиш нещо само с тялото си, нали? Да. Окей, на колко си години? 24. На 24. Работил ли си по света някъде? Да. Къде? Ами в Палма де Майорка, в Лас Вегас и в Палм Спрингс. Супер, как те приеха там? Това са места, където има много развит хазарт, шоу бизнес и така нататък. Как те приеха? Добре ме приеха, само че не съм работил това. А това, което ще покажеш сега, не си го показвал там? Не, не съм. Добре, окей, нека да го видим. Добре, повядай. Нашия асистент Ванката постига пълен еквилибриум. Еквилибриум на латински равновесие. Трябва да го... Иване, трябва внимателно да го... Защото да не се... Окей, добре. This communication comes from now. Quartz crystal. Изисква специална техника.
Да. Всъщност с какво си работил, с какъв номер си работил в... Мъжка двойка. Мъжка двойка, акробатика. Акробатика. Или пак еквилибриум? Акробатика. А кое е по-трудно, това, да, което правиш в момента или акробатиката? Ами, това, което правя, защото и зависи само от мен, малко е по-трудно. Ако продължиш напред, би ли могъл да надградиш този номер, да го направиш? Ами, ще се постарая. Добре, окей, благодаря, нямам повече въпроси. Антон Иванов.